В живота на всеки човек има неща, които не са му много приятни. Обстановката, постъпките на хората, но се налага да проявяваме търпимост чрез волята в името на добрите отношения с други хора. Всеки добре възпитан човек трябва да бъде толерантен към другите, към техните слабости, но не и да ги отминава и така, а да помага да бъдат преодолени. Както аз съм толерантна с моята сестра и тя към мен. Когато се караме и всяка една от нас види, че е сгрешила, отсъваме, защото сме възпитани. Да прощаваме и да се получаваме. Ние имаме висок праг на търпимост към случващото се.